Страхотно темпо за Боби Григоров и неговия навигатор Еди Силов, но искам да ви кажа, че този автомобил, първият такъв в България, беше вкаран именно от Георги Гвоздейков, човека, който и сега в организацията на Рали Твърдица. С тази кола на сержантите той спечели трета позиция в състезанието през 2011 с навигатор Петър Стига. А сега Боби Григоров с наистина страхотно темпо към финала. Да видим какъв резултат ще запише.